Започваме нов клип. Така. В Инкрат сме и сме на плата на Даюж 12, ето го и него. Добре бе, и Мистер Даймонд Даюж 12. Скина му е Даюж 12, иначе се казва Мистер Даймонд. А аз съм Дарк Рок. Да. Какво стана, бе? Защото така ми бъгна. Атаковал си ме от плота. Сега ще ви покажа моят плот. Алекс ме е демнал и ме ревнувал в плота и затова ми се лично така. Това е моят. Това е къщата на един приятел. Вижте я. Приличаше на барака и аз и Алекс я оправихме. Така. Това е болницата за луди. Вътре има апартаменти и е препълнена с камери за наблюдение. Тук само лудите живеят. Така. Тази къща преди я бях продал, ама си я взимам обратно. Така, имах малко работа. О, как е бъгнало леглото, Алекс, ела да го виж. Мистер Даймонд, ела да го виж. Мистер Даймонд, ела го виж, бе. В болницата за къщата, дето я продадох. При мен е, ела. Виж, тук отстрани леглото. Виж го тук, бе. Отстрани до възглавицата леглото. Виж как се бъгне, бе. Ела при мен. И гледай. Еми да. Чакай. Сега ще... Знам, ти си легнал, написал си спални и си се телепортирал в спална. Не искам. А имаш ли глава на крипър? Мене ме кефи. Какво е? Аз си ми някаква шара. Ако ми дадеш шанс с българското знаме. Нямам с българското знаме. Ето виж, ето ми ги фойерверките. Това ми е първата. Това ми е втората. А това ми е третата. Чакай. Дай ми... Фърлих тия. Сега ще ходим ли се парзаляме? Така. И ако искаш тук да свършва клипа. Това беше всичко от нас. Харесвайте ни и ще напиша IP-то на сервера в коментара.